Здравейте отново! Третия състезателен ден приключи. Времето беше доста шарено. Започнахме на почти тихо време, след това излезе доста приличен вятър. Към края на състезанието заваля дори дъжд. Тук сега видях едни колеги се бяха изхитрили и изчакаха явно дъжда да спре, за да продължат стрелбата. Това е втори коридор, интересен коридор. Мишените са една за друга, ако не свалите първата, т.е. предната. За втората мишена почти сигурно, че ще трябва да стреляте от коляно. Иначе просто няма да виждате обойната зона. Дъжда спря, но излезе доста силен вятър отново. Това е трети коридор. Далечната мишена беше на около 45 метра, ако не се лъжа, по спомен. Резултатите като цяло са малко по-слаби от предишните дни, но все пак който си го може, си го може. Четвърти коридор. Пак навалени обойни зони и двете, не си спомням далечната, може би е на 30 метра, 29-30 метра. Пети коридор. Това беше моят стартов коридор. Успях да сваля и двете мишени. А втората мишена се зарадвах като я свалих, защото беше доста интересен изстрела. 3 см отвън и високо горе стрелях, защото вятъра беше такъв и успях да го предвидя. Коляно. Тук направих два пропуска. Просто все още ми липсва рутината и психическата стабилност. Просто не знам от какво се притеснявам, но докато не направя 2-3 пропуска, не мога да почна да стрелям. Факт, който се повтаря всяко състезание. Следващия седми коридор. Тук вече се обръщаме на 180 градуса спрямо първия ден в жълтия коридор. Много интересни изстрели се получаваха тук, тъй като в началото на дистанцията има доста силен вятър. Вътре в гората поутихва. Много колеги даваха прекалено много корекции и пропускаха. И тъй като това беше началото за мен, началото на състезанието, вятъра беше много особен, както забелязах, попаденията отиваха горе. Имаше моменти, в които дори се качваха с около 2 см изстрелите на по-далечните дистанции. Говоря за 42-44 и нагоре метра. Девети коридор. Близка мишена. Имаше няколко мишени, които са с 10 мм обойна зона. И една в гората, не знам дали се вижда, в ляво от дебелата бреза. Отиваме към 10-ти коридор. Ето го бата Явчо. Днеска се представи много добре. Явно не му издържаха нервите, защото се е движил с много малко пропуски до последно. Но това е. Рутина трябва. Това е истината. Само с можене, когато сме на бонсови, не става. Колкото повече състезание, толкова повече рутина. Това е истината. Като опознаеш хората, като ги почувстваш за близки, за приятели, тогава се стреля далеч по-лесно. Но трябва време, това е истината. Трябва време. И тренировки много. Тренировки, самочувствие.
И състезание много. Дванайсти коридор. Тук беше коляно, забравих да отбележа предишния коридор. Много интересно също влезе. Отгоре величината. Тук са интересни мишените, както бата Явчо каза, но нищо сложно. Ако човек малко помисли как е вятър, още повече имаме преди това 5 коридора, които са предхождащи. От тях може човек да хване няколко. Плюс ако видиш попаденията на тези преди тебе, където са правили грешки. Попаденията, да, прав е, но има хора, които правят такива грешки, които могат да те объркат в последствие. Ето позиция прав. Вятъра го има за дървото. Не са лесни позициите. Много намалени обойни зони, главно са наблегнали на това. Много. Значи това е основната трудност в състезанието, че много намалени обойни зони, както отбеляза Явчо вече. Следва 14-ти коридор. Личното ми мнение от опита, който придобих от днешното състезание, е, че си имал малък късмет, че си почнал от тук. Защото? Защото почваш с близки мишени и можеш вятъра да го хванеш и да научиш нещо от вятъра. Докато началото на този участък, който е с направление към гората, почва с всичките коридори са с една далечна, над 42-3 метра по спомен бяха повечето. 42-43, да. Имаш и 50 метра, не знам на кой коридор беше. По-натам е, вътре в гората вкарана. Но това е също част от играта. Да, вятъра няма да го фаниш и правиш пропуски в началото. Просто... Следващ коридор прав. Много намалени обойни зони. Намалени обойни зони, имам спомен за 25 мм и двете. Дистанции мога да ви кажа на Прима Виста, може би 18 метра е първата и 27-8 метра е втората. 19 е първата с обойна зона круш отгоре. Значи първата мишена, т.е. в случая тук се пада 31-та, тя е в дясно. Не знам доколко добре ще се види, но тя е с изнесена обойна зона в страни. Т.е. не се стреля през кръгла дупка. Просто лъжицата е изнесена от страни във формата на око, да кажем. Листо, по-добре. Или листо, както ме поправи Явчо. Аз, разбира се, от задължителните позиции, ако бях взел половината от задължителните позиции, ще да съм напред в класирането, но много пропуски направих. Изключително много. Значи тук отново имаме намалени обойни зони. Първата е 10 мм, втората... 20 беше това. 20 ми каза Явчо, аз не помня такива работи. 25-ти почти не съм виждал, главно бяха 10 и 20. Десятката, така като гледам на екрана, който виждам, изглежда по-голяма обойната зона, но не се заблуждавайте. Това е просто очукано около обойната зона. Следващия коридор, 18-ти коридор. Ето тук, зад пътя пак има една мишена. Там има някакъв черен път. И другата е някъде там в гората. Отляво на дървото, което се вижда ствола му. Вътре в гората, не знам, червено, не го виждам на екрана. Ще продължим след малко следващия коридор.